Уважаеми дами и господа, особено ми е приятно да ви кажа добър вечер и добре дошли на това прекрасно място. Тук, където ни е събрал изключителният повод да празнуваме сватбеното тържество на тези млади и щастливи хора пред всички вас, които днешния ден съставляват младото семейство Елена и Иван Калибацеви. Аплодисменти! Какво можем да пожелаем на нашите младожанци, споделяйки го с тяхните прекрасни кумове, които стоят от ляво и от дясно на младожаница и болката, с тяхните родители, 7-те шаферки и всички вас, родини и приятели тук. Да пожелаем на Елена и Иван здраве, щастие, дълъг, лек и щастлив семейен съвместен живот. Децата и детския смях в най-скоро време да стоплят и огласят тяхното семейно огнище. Тези прекрасни пожелания ще ги отправяме по време на цялата сватба към младото семейство Калибацеви. Нека сътворим един истински сватбен купон с много танци, много емоции, настроение и на здравици. А за да открием сватбата по традиционният начин, всички ние сме чували една стара българска поговорка: кумова дума назад не се връща, пред кум и кума вода се не гази. Затова ще дадем микрофона първо на Георги, след това и на Ласка, а в днешния ден с много любов и настроение кумуват Георги и Ласка Цанкови. Аплодисменти за кумовете! Уважаеми дами и господа, особено ми е приятно да ви кажа добър ден и добре дошли на това прекрасно място. Тук, където ни е събрал изключителният повод, сватбеното тържество на двама млади и щастливи хора, които от днешния ден за наша всеобща радост съставляват младото семейство Елена и Красимир Ангелови. Аплодисменти за нашите прекрасни младоженци! Какво можем да пожелаем на младото семейство Ангелови, споделяйки го с тяхните прекрасни кумове, които стоят отляво и отдясно на тях, към тяхните родители, шаферите и всички вас, скъпи гости? Нека им пожелаем здраве, радост, щастие, дълъг, лек и щастлив семейен съвместен живот. Нека им пожелаем, виждайки най-малките присъстващи на това красиво сватбено тържество, именно това са децата и детския смях, именно те в най-скоро време, скъпи младоженци, нека стоплят и огласят вашето семейно огнище. Това са нашите искрени думи и пожелания към вас, споделяйки го с всички гости. А в този момент аз изпълням за една стара българска сватбарска песен, в която се пее така: канят ме, мамо, на тежка сватба, млад кум ще допълня и кума да стана. Ще дадем микрофона на кумът да вдигне традиционният кумов тост на здравица и да отправи своите думи и пожелания към младоженците. А в днешния ден с много любов и настроение кумува Даниела и Любомир Кулински. Аплодисменти за кумът и кумата! Всички ние сме чували, че кумова дума назад не се връща, пред кум вода се не гази, затова давам микрофона на Любомир за традиционния тост. Уважаеми дами и господа, особено ми е приятно да ви кажа добър вечер и добре дошли на това прекрасно място. Тук, където ни е събрал изключителният повод да празнуваме сватбеното тържество на тези млади и щастливи хора пред всички нас, които от днешния ден за наша всеобща радост съставляват младото семейство Гергана и Георги Пирякови. Аплодисменти! Аплодисменти за нашите прекрасни младоженци! Какво можем да пожелаем на младото семейство Пирянкови, споделяйки го заедно с тяхните кумове, които стоят отясно и отляво на болката и младоженеца, с тяхните прекрасни родители, шаферите и всички вас, родини и приятели. Нека пожелаем на Гергана и Георги много здраве, много щастие, дълъг, лек и щастлив семейен съвместен живот.
Тези безценни думи и пожелания ще ги отправяме по време на цялото сватбено тържество. Вярвам, че ще сътворим един истински сватбен купон с много танци, много настроение и на здравица. Да пожелаем на нашите младоженци, децата и детския смях в най-скоро време да стоглят и огласят тяхното семейно отличие. Тези искрени думи и пожелания отново с аплодисментите са към вас, Гери и Жоро. А за да открием сватбата по традиционният начин, всички ние сме чували, че кумова дума назад не се връща, пред кум вода се не гази. Затова ще дадем микрофона на Христо да дигне първият кумов този на здравица. А в днешния ден с много любов и настроение кумуват Деница и Христо. Аплодисменти още един път за кумовете. Една песна пееща се само и само за любов, само и само за красиви и нежни мигове в живота, такива каквито всички ние ги пожелаваме на Гери и Жоро. Песента, с която младото семейство Пирянкови избраха да открият своят сватбен дансинг на щастливия за тях сватбен ден и дата. Петото число от 9-тият месец на 2010 година. Горчиво! Поглеждането към сватбената маса, там са най-важните свидетели на това красиво сватбено тържество. Кумовете Деница и Христо, нека те подкрепят нашите младоженци в този момент. Там са и едни много щастливи хора. Това са именно щастливите родители на младоженците. Семейството Мария и Лазар Пирянкови, както и родителите на бурката Иванка и Петър Петрови Каминги, със своите деца.